това е задължение, децата винаги ще се съмняват дали родителите са им казали, защото е било задължение за тях или защото са наистина вярват, че това е най-правилното за тях. И това нарушава доверието между децата и родителите. А всъщност доверието при възстановяването между децата и родителите е най-важното нещо, на което се гради тяхната връзка. Защото предишна нова те си гледаш семейството, връзката ти се предполага, че съществува. Това раз гледат месец с теб, след раждането ти е било с теб, и като предсмодяваме, че това не е така. А за това ние заставаме зад мнението си, ще внесем становище и вас, в което сме категорично против това задължение да съществува в един нормативен документ. Разбира се, трябва много добре да бъдат подкрепени родителите, как това нещо да... Как да говорят за теб на тази тема. Не да бъде и задължение. По отношение на другата част на член 105 за разкриване на студа, като майка на основно дете, аз мога да се представя, че един ден моето дете няма да поиска да узнае, кой го е родил, защо го е доставил и всичко останало. Има ли брати и сестри и т.н. Затова смятам, че минимално е поне минимална информация, всеки един осиновен човек трябва да има право да получи. Тук обаче в текста е записано едно изречение, че съвета за достъп до информация може да откаже достъп до информация, но не се казва каква. Тази минимална информация всеки ден трябва да получи. Тогава защо е съвета, защото всеки да е получи, да има администрация само съвета? Това вече... Това е много. Благодаря много. Господин Павел Борисов и мисля да приключваме от изказванията. Създаде и родите, дошли да се дяваме, защото на ще се опитам да съвсем кратък повечето от нещата, които важни трябваше да се кажат, бяха кажени. Аз искам само да акцентирам на пропуснатото. Радвам се, че нашия представител в Комитета по правата на детето е тук, доцент Галина Тодорова. Има един член 8 от Конвенцията по правата на детето, който Бог знае защо е много пренебрегван, при това зле преведен на български, като право на самоличност. Правилният превод на текста на конвенцията, според мен, е право на идентичност. Той е въведен в конвенцията по настояване на Аржентина, за да се отговори на порочната практика на аржентинската хунта да отнема деца от родители опозиционери и да ги дава за отглеждане в семейство на военни. Можете да си представите какви лични драми са последвали от този елинчевски подход в 20 век. И затова по много силно настояване на Аржентина, макар и преобразен текста, е останал такъв. Но тези промени, които сега се коментират в семейния кодекс, които забрави да се представят от Асоциация за детско развитие, член 24 съм, са в континуитета на налагането все повече налагащото се влияние на принципа на биологичната реалност. Той се налага и в практиката на Европейския съд по правата на човека и вече в законодателната практика на отделните държави по света. Надявам се да ми дадете думата да по темата за споделеното правителство, там искам да взема повече отношение, но конкретно за осиновяването. Правото да се знае биологичния произход е право, част от правото на идентичност на всеки бут и конкретно на детето. Член 8 от Конвенцията за правата на детето е точно в тази конвенция и затова е право на детето в детската му възраст. Много съм съгласен с дамата, която говори преди мен, че няма ранна възраст, в която детето да научи за това нещо.
както и няма достатъчно късна, в която то ще търси своя происход. Случаите, с които ние работим, са повечето на пораснали деца, родители, които искат да намерят децата, които по една или друга причина, както каза Асен, както това не е правно приемо, но така или иначе се е случило и се ги заставили. И затова приветстваме тези промени, които налагат биологичната реалност на останалите принципи и споделяме становището, че точно разкриването на тези тайни, които са страничени с никакви тайни, са в най-добър интерес на детето, така както го е разписал Комитета по правата на детето, тук накратко 40 страници, в общ коментар номер 14. Ще спра до тук, за да не отнема времето за повече изказване, се надявам да дадете думата да взема отношение по темата за споделено правителство, където нашата организация е най-активна. Благодаря. Понеже казахте, че вече ще приключваме, а ние тук сме дошли да се изкажем. Изслушахме всички специалисти, всички други, но не и засегнати страни, само една от страните, госпожа Желязка, много приятел, говорител. А тук имаме представители и на установени, имаме представители на други търговите, т.е. аз. В тази връзка за установяването на разкриването на биологичния произход, не на тайната биология, ние също имаме становище, което ще ви представим. Но накратко искам тук да кажа, че се опитваме повече от година да се включи в това право за търсене за знаенето на биологичния произход, да се включи правото на биологичния родител да знае нещо за детето, което остави преди години. Защото преди години, аз съм сигурна, че тук присъстващите най-малкото един поне има такъв роден или приятел, като мен, човек, който остави дете, предполага, че повечето няма да бъде, друг ще ме разбира. Преди години останията за осъдяване на дете бяха не по волята на хората, които се оставят деца. Защото това бяха най-вече жени, които не са пълнолетни. По-голяма си част. Ние сме съгласни, че сега децата, които се оставят за осъдяване, са съвсем друг тип, било социален, било семейен и така нататък. Но искам да дадем правото на децата, които са ни оставили, да имат достъп, да имат шанс за среща, както те искат. Също така, това право да ни бъде дадено на нас, защото ние тук говорим все за правата на човек и тем подобни, но в крайна сметка и ние сме хора и ние имаме тия същите права. Да знаем какво е само децата на коментарите. Защото не е много лесно през толкова години да се чудиш какво е само това дете, а тези деца са вече някои на вашата възраст. Аз съм администратор на страница чатните ми обете в Фейсбук. С нас вече се свързват 70 годишни биологични майки, които чрез свои познати, които са в интернет, разбират за нас и искат да знаят какво е станало с техните деца. Значи тези 70 годишни жени поне 50 години са крили тази тайна, защото тогава обществото беше тогава. Такова. Трябваше да мълчим, за да не трябва да не се знае, да се запази семейната семейството като цяло. Точно, да. Но аз говоря за тогава, защото за сега знаем какъв беше за извадена статистика, какъв е процентът на деца, които се оставят за осиновяване. Здравите деца почти ги няма. А тогава оставихме здравите си деца. Не сме оставили деца, които не могат да бъдат осиновени. Защото те ни биваха отнети. Поради проста причина, че ние не можем да кажем дали ще ги вземем вкъщи или не, тъй като нямаме 18 години. Така че това, което сме приготвили, мога да ви прочета. Приготвили сме го в две части, защото аз съм сигурна, че това, което ни предлагаме, отново ще бъде отвърлено. Правото, което ние искаме.
да знаем какво е станало с децата. Приготвили сме го в два вида, като във втория искаме поне минимална информация да не бъде предоставена за тези деца. Като малко име, дали са сменени данните, защото има смяна на рождени дати, месеци, преустановяванията тогава. Дали въобще е живо и здраво това дете? И какво се случва с нея? Понеже